Здравейте, добре дошли в новия епизод на Bear on Air. Минути след края на матчовете от европейските турнири на Лудогорец, Левски и Арда. Правим кратък анализ, кратка рекапитулация на това, което се случи. За съжаление, един отбор от родните представители продължава напред и ще играе през цялата есен в Европа. Това е Лудогорец, който се справи с Шкендия след продължения. Загуба в първия матч 1-2, сега победа с 2-1 в редовното време, след което 4-1 в продълженията. И така Лудогорец за поредна година ще е представител на България в Лига Европа. Казах преди малко за съжаление, разбира се, не за съжаление, че Лудогорец се е класирал. За съжаление, че никой друг не успя да достигне до същинската фаза на някой от надпреварите. В това число, разбира се, добавяме и Черно море, който отпадна доста по-рано. След загуба от Истанбул Башакшехир, лек анализ, лека разходка и с това, което видяхме и което стана и всъщност какво ни показва то. Сега да започнем от добрите новини, разбира се, от Лудогорец. Не е най-убедителното представяне от страна на орлите в хода на цялата им европейска кампания до момента. Но в крайна сметка това няма значение, защото отбора ще си е част от Лига Европа, ще мери сили с сериозни опоненти, разбира се. Тепърва ще видим кои ще са съперниците. Отново ще има мачове до след нова година даже, тъй като знаете Лига Европа, както и Шампионската лига продължават и през януари. Така че още една позитивна футболна есен за шампионите. Казах, че не беше най-убедителното им представяне. Да, факт. Пореден съперник, срещу когото трябваше да играят продължения. След като още в самото начало им беше доста трудно с Динамо Минск. След това с Риека. Впоследствие отпаднаха от Ференцварош, там без продължения. И сега съответно с Шкендия също се поизмъчиха малко, макар че трябва да кажем, че първото полувреме в Разград, което гледахме тази вечер, т.е. не знам вие кога ще гледате това видео, но реално наистина го записвам буквално минути след края на матча. Първото полувреме, което гледахме на Хюва Фарма Арена сега, беше може би едно от най-добрите, които Лудогорец изигра в хода на новия сезон, и откакто Руи Мот е треньор. Така че за доброто на българския футбол, за доброто на това да имаме представител в Европа, да трупаме коефициент, наистина дано Лудогорец да намери начин и сили и възможности и въобще каквото искате друго, мотивация, капацитет и така нататък, да се представи достойно в същинската фаза и да е малко по-убедителен. Не искам да звучи като излишно заяждане или нещо подобно, но факт е, че срещу такива съперници, поне в последните няколко години, всъщност не последните няколко години, ами общо взето почти през цялото време, откакто Лудогорец доминира в България, срещу такива съперници от типа на Динамо Минск, на Шкендия и така нататък, че дори и на Риека, макар и шампион на Хърватия, сме да твърдя доста среден отбор като класа. Лудогорец е свикнал да е доста по-убедителен, да мачка, да не оставя кой знае какви шансове, докато през настоящия сезон видяхме, че има позволи на тези съперници да си помечтаят, че могат да го елиминират. От тази гледна точка, естествено, отчитаме и факта, че Руи Мота е нов треньор, дойде през лятото. Ще видим как ще се развият нещата, но независимо от някои негативи, независимо от това, че Лудогорец не е онзи Лудогорец, който сме свикнали да гледаме през последните сезони, то също не през последните сезони, по-скоро в периодите му при Георги Дерменджиев, при Стойчо Стоев, при Херо, до някаква степен при Валдас Дамбраускас и при Шимунджа. Въпреки, че не показва точно това, което сме свикнали, което е задал като ниво самия клуб, пожелаваме успех, разбира се.
има достатъчно време до края на трансферния прозорец, до затварянето му. Лудогорец би могъл да се подсили с още футболисти, все пак се раздели с някои важни фигури. Ще видим какъв точно ще е хода на ръководството. Естествено, Руи Мота, пак казвам, има нужда от още малко време. Най-вероятно да се адаптира и той към новата обстановка, към новия си отбор, самите футболисти да възприемат неговата философия, неговите методи. Така че да не бързаме с крайните оценки, но до тук единственото, което можем да кажем е поздравление, че Лудогорец отново е част от втория по сила, в крайна сметка, европейски турнир. Разбира се, искаме се да кажем няколко думи за Левски и за Арда, независимо от това, че и двата отбора отпаднаха. Да започнем от Левски. Левски, за съжаление, се сблъска много ясно и много явно с реалностите, които показват, че всъщност сме доста изостанали от европейския футбол. Не, че не си го знаем, но просто за пореден път се убеждаваме и да, понякога в рамките на един матч, на едни 90 минути може да се стигне до някакъв подвиг, до някаква сензация, но фактите са такива, че АЗ Алкмар беше чувствително по-добри от двата отбора в хода на двата матча. Първо си спечели с 2-0 в София, сега си би с 4-1 дома, така че с общ резултат 1-6 Левски отпадна. Много по-бързи, много по-издръжливи, много по-здрави футболисти на нидерландския тим, много по-технични, много по... Не е точно термина технични, много по-технически надарени и качествени и въобще показващи доста по-висока класа футбол, доста по-високо ниво футбол в сравнение с Левски. Казвам го със съжаление. Много ми се искаше поне един от двата ни отбора в Лигата на конференциите да продължи към същинската фаза. Не стана. Но да, Левски може да е доволен генерално от представянето си в Европа, с оглед на това, че се справи с АПОЕЛ Бершева, след това, разбира се, с Брага много трудно, но не беше далеч от истината. Впоследствие се стигна до мачовете с Сабах, 2 добри победи, които Левски регистрира. Но при срещата с АЗ Алкмар вече наистина ситуацията ясно показа, че сините са по-слаби от двата отбора. Казвам го директно. Дори да ми се сърдят някои фенове на Левски, но такива са реалностите. Вярвам, че всеки един друг български отбор, дори най-вероятно и Лудогорец в настоящия си вид, който пак казвам не е оптимален, щеше да има много сериозни проблеми срещу този опонент. Така че няма за какво толкова да съжаляват и да има драматични събития или нещо подобно в Левски. Жалко просто, че отбора не успя да се противопостави малко повече. Защото в крайна сметка АЗ Алкмар е един сериозен, солиден отбор, с добра организация, като клуб с добри финанси и така нататък, но в никакъв случай не е от най-големите страшилища в Европа. Е доста далече от това ниво, дори на грандовете в своята Нидерландия, камо ли въобще да говорим за целия континент. Но още повече това пък ни показва колко сме далеч от истината, за съжаление. За Арда, често казано, също много ме е яд. Отбора имаше реален шанс, поне според мен, да постигне нещо повече срещу полския Раков. Арда все пак пренаписа историята си, най-общо казано, с успехите, които постигна до момента, успявайки да се справи и с Хик Хелзинки, и с Кално Жалгирис. Ето и сега с Раков, наистина, вярно, 2 загуби, но минимални, и то с мъжка игра, с битка, с съвраздаване. Малки детайли, според мен, не достигнаха на Арда за нещо по-позитивно като крайен изход. От една страна в първия матч прекомерния респект, който Тима на Тунчев отдаде на Раков, без той да е заслужен или необходим, и някои индивидуални грешки, породени най-вероятно от нервност, от напрежение, които доведоха до загубата тогава в Полша. Сега пък сякаш малко прегоряха кърджалийци и
Георги Николов с червен картон, в самия край Велковски също, така че Реал Арда с двама изгонени в днешния матч. Имаше своите аргументи, имаше своите шансове. Раков при всички положения клуб, който е с малко по-богата, но също скромна история в сравнение с Арда в европейските турнири. Така че не беше непреодолимо препятствие, но явно още едно доказателство, че просто не сме готови и не сме озрели за по-сериозни битки. Казвам това, разбира се, със съжаление, защото не говорим за опоненти, за съперници, които са нещо супер стряскащо. Сега разбирам да се падне срещу Барселона, срещу Реал Мадрид, срещу Байер Мюнхен, нали? Такъв тип отбори, Ливърпул, Ман Сити, нещо подобно, и да си наистина с прекомерен респект, с уважение, с страх дори, ако искаш, въобще с огромно напрежение да влизаш в тия мачове. Срещу Раков и срещу АЗ Алкмар не би трябвало да е точно така, но за съжаление просто такива са обстоятелствата, такава ни е реалността. Не бяха далеч времената, когато можехме да се мерим с такива съперници, даже да ги елиминираме. Сега обаче не е точно така положението. Няма да навлизаме в детайли защо и как. Това е тема на отделен разговор и въобще на нещо много по-задълбочено като анализ. Но така е, просто исках да споделя няколко мисли. От една страна Лудогорец наистина поздравления, пак казвам, за влизането в Лига Европа, но с забележката, че нивото трябва да се повиши още, за да има успешни резултати, защото миналата година помним какви бяха резултатите в Лига Европа, без победа в 8 мача, 4 равенства, 4 загуби. Да, можеше и да е по-зле, както се казва, но със сигурност сега трябва да се търси нещо повече. Левски и Арда, да, Левски тежък жреби, тежък съперник, в никакъв случай не е от най-големите грандове, но наистина разликата в класите беше очевидна. Арда пък малко повече късмет, малко повече спокойствие и концентрация и можеше да видим друго развитие и Арда евентуално да влезе в Лигата на конференциите, но не би до година, който си извоюва правото да играе в Европа, така че това е. Стискаме палци, естествено Лудогорец да се представи достойно, а другите да продължават да работят здраво, да се развиват както на, така и извън терена, във всеки един аспект, във всяко едно естество, за да може да имаме добър футбол, добри успехи на клубно ниво, на международната сцена и разбира се националният ни отбор също да върви нагоре. Толкова от Bear on Air за днес, за тази седмица. Ще бъдем заедно съвсем скоро. Чао!